Бине кил Здравейте, 67. приятели, аз съм ППК и с мен той е приятел Миник L67, като с някаква птичка, се очаква. Еми, да започваме. Давай, айде. Играем в Craft BG, тъй има просто. О, може да изкараме това. О, може да наложи това. Вземам си два стака ябълки. Само чакай за малко. Вземам си два стака такъв. Това е много яко скин неговия, но... Това е моя скин. Айде, къде ходи? Аз избирам да тръгнем насам. Добре, давай. Давай, бойне. Колко много хора има в целия сървър. О, там има едно зомби, аз съм го отрепам. Ева, тук е. Чакай. О, тук е спомням там на зомбаци на човек по килбус. О, айде убив. Иде малко ето ли. Как си е пич? Скъпи, айде обиколим, скъпи, може да ме не Чук, тук съм обикаля, няма нищо тук. Просто само ще загубиш времето, о. Окей. Явно се спомняме тук по пути. Къде е спирай? Чакай. Аз точно. Виждам го, давай, тръгвай. Значи целта ни в този сървър е да открием колкото може ценни емералди, диаманти и ценни работи и да си купуваме и да оцеляваме и да спрем диамантени брони и най-важното да отиваме да се бием. Тук има много яки работи, като Warp XP, Warp PvP, Warp Enchant, Warp Portals, много варпове имат, и Warp Shop. Значи, тук момента, тук навсякъде има резиденция. да. И нашата къща ще е много яко, тъй такова дърво. Бреза. Бреза, да. Да, тук е на резиденция. Тук има едно куче. Аз обладнях за колко малко време. Станах на тих да кучета. Тук къде отиде, бе? Къде сме? Аз съм тук. Тук на едно място. Аз съм телепорт, аз съм в брезова горичка. Горичка от бреза. Чакай, ТПА. Как се пише? ППК Брайан. С главни къта. Не, всичко си с малки. Ще го пратя по скайпа. Браим. Да, това е. Ще го пратя по скайпа. Готово. И браво, ето го моя първа. Съберете къде няма резиденция. Съберете кофе. Чакай. Падна ми ябълчка от ножето, да. Падната ябълчка, много ми харесва. Никъде ще се строим къща. Много надалече от спалната от това. Има един мангал, дето му са. Има един мангал от този сървър. Влиза от къщата ти, той някакъв права, всякакви права като админ. И вика, бабка, ако не ми дадеш да живея с тебе, ти разруша къщата. Някакъв нещо като админче. И аз обадих Колко дърво събра? Колко дърво събра? Имам 27. Колко? 27. Аз никога не съм бил. Колко човек, аз не чувам, извиняй. 27. Аз събрах стаки 2. Той е глуп, да не хванеме чува. Събирай те с саплингите. Колко саплинга имаш? Имам 6. Трябва да са саплинги. Много саплинги ни трябват.
къде искаш дърво. Къде искаш дърво, когато аз съм с тебе. Така аз много обичам да имам дърво. Този сервер съм играл с други имена, но сега реших с това така по-якия скин, по-якия профил да играя. Имам много профили в Майнкрафт. Имам много купили Майнкрафт. Купили профили. Значи имам много. Един от много профили. Още събираме ли? Аз имам 60... Аз имам 60... Ами... Трябва да си видим колко така имаш. Ами... Вие казват по-слабо на Workbench. Направи ли Workbench? Готово. Окей, за мен не трябва, но ще видя, че има някаква тука. Пише привет, пък не мога пустил това. Това е измислено. Искаш да ти направиш? Ами... Може да направиш един... Enchanting table. Абе, това е Enchanting table. Не ти е лесно Enchanting table. Знаеш какво са прави Enchanting table? Аз знам, ама нямам материалите. Еми... Това ти викам, what the fuck. Тия дървета, брезичките са по-големи от чайните. Да. Аз имам... Да се играем... Колко така имаш ти? Аз имам много. Стаки 20. Значи имам повече от тебе. Събери... 2 стака и готово. Спираме. И започваме да тръгваме да отседаваме. Добре. Аз още малко и... Това ще извършва. Къде пропускаш дърво, това не ме сети и започвам с него с някой друг, не с тебе. Ето е. Ще снимаме с още един приятел на вашия една от поредиците ми. Аз имам табелка. Гледайте другите им поредици. Той е покажил. Да, знам, името, чакайте. Името се складат от на знака ни не е важно. Моето ли е? Не е името на моя сървър, името ми е откраднато. Аз съм откраднал името Биле от знака не е вярно. Когато знака е играл... Да, знака е пълен бот. Мълчи бе, бабка, мълчи! Говоря. Когато знака се е учил да играе Майнкрафт, аз вече съм бил най-много на света. Да, ние сме много по-добри знака, отговарят ни. Аз съм по-добър, не той. Той е страшен по Майнкрафт. Напротив, двамата сме по-добри. Не се измете. Знака всеки ден. Не го знам, що не снима вече на Майнкрафт. Той е тъпо да не снима на Майнкрафт. Аз снимам постоянно. Еми, я направи... Чакай, направи 2 лодки. Какво сте ти направи? Направи 2 лодки. Аз да събера малко... Да събера малко дурбо. Познавам много фенове на знака и те се отчаят, когато разнаха, че те няма да играят по това. Аз им казах, спокойно бе хора! Не се знае дали ще... Не се знае човек. Може и как да снимаш. Да. Не съм мотивирал пак. Ей, това е. Ей, ти лодката бъдеш. Дай ми, како? Не, да ще има мръсен. Ай, ще поем ли? Ама иди. Аз тебе чакам. Чакай малко. Няма. Чакай да. Аз ми Workbench. Ами бага си му. Айде. Какво гледаш това, бе? Какво? Какво гледаш? Някакви... Да не ме човек, това моето гледат, когато си предава.
Много си назаде. Отидат ли много яко? Мега яко. Моята и български. По-готина зле. По-готине. Ако ме стигнеш, тогава се по-готин. Аз съм точно за теб, мой човек. What the fuck? Айде! Няма да ме миниш дъмбо. Потъпкате! Ще ме изкопа. Човек днеска е било по 5. То май първи клас не беше. Взе едно желязо тръгнал да копай и наистина се говори кама къде си го взе в реален живот игра Майнкрафт. What the fuck? Айде още колко ще пътуваме. Не знам докато спием. Запием. Ще е бума. Аз съм минал да. Ще е бума, не си ма минал. Ей! Ще е бума, давай. Човек ти ми го щупи, бе! Яла! Елай Чакай тук. малко, къде? Намерих земя. Портни са до мене. Отида на земята. Това е моя остров. Моята земна остров. Ние наистина купих земя. Човек, къде си ти ръмурат се рано? Чакай малко, все пак да си лошата. Чакай, ти къде Айде си? телепортирай се до мене. Чакай, аз защо съм във водата, да ми щупи лапката това. Аз съм гадняр. Нахално. Хален гадняр съм. Абе, човек, тук постоянно има крафтинг тейбъл, бе. Тук постоянно има крафтинг тейбъл. Ти къде си? Телепортирай се, като е много ясно. Изглед. Тупа. Фу. Правильно. Том. Ти сега къде живееш? Да знам някаква импровизирана техника да направим за... Колко ще бъде да в позора, човек? Да знам. Мисля да го... Сега да спра и да започна втори и да те... Да се... Събери тези сметенца. Много се... Някакви много... Значи сега да спра епизода и да го чуя... Ти виждам... Ти виждам едно много яко място, да ще стане много яко техника. Ето те ли пък... Значи сега хора, ела до мене, където е. Тук съм аз, чакай да изпри. Мисля... Шит! Искам да умирам от глад. Никъде не се прави. Умираш от глад? Нямам никакви бутица. Другите да бъде. Значи, хора, спирам епизод 1. Не знам как ще намеря това. Значи, това беше епизод 1. Аз бях пъка, вие бяхте... пишове. Кажи мене! Абонирайте се за този канал. Сега спирам клипа и започвам втори клип.